Здравейте, тук е Епис Тейлър и сменихме никнейма си. И също така искам да ви кажа, че може би ако това не се подобри, ще махнем нашия канал, ще го изтрием от YouTube. Ще махнем всичките си клипове, просто ще ги изтрием, защото имаме много малко абонати на повечето клипове. Един клип на сайт FRPS имам коментари, че това било тъпо. И мисля, че единствените хора, които подкрепят това работата ми в канала са Памела Милева, LPS Games и LPS Kitty Cheese и LPS Vanessa, мисля, че така беше, или Vanessa LPS, не съм сигурна. И LPS Purple TV, ако сте чували. Не знам дали тя е чувала за моя канал, но тя ми е приятелка и все пак... Да, познаваме се. Да, така, да не говорим за. И ако това нещо не се подобри на повечето си клипове от стаите ми, които са, когато съм била на 5 или на 4, на 6 години, тези клипове. Един от моя клип е пес новина. Има 5 палчета надолу и само 3 нагоре, плюс моето 3. Иначе само 2. И да, ако това не се оправи, просто ще махнем канала си или ще го зарежем, не се занимавам с него. И да, това беше. Напишете в коментари какво мислите за тази идея, да не го махам или да го махам. От вашето мнение ще се влияя и да. Чао!